Датата е 24 октомври. И ние сме тук в резултат на спонтанното решение на група студенти от различни факултети да изявят по някакъв начин категоричното си несъгласие с тоталната политическа и ценностна криза в страната. Тук сме заради окупация на тази аудитория, която е зад нас. 272 е най-голямата аудитория в ректората на Софийския университет. Намираме се в зала 13, вече окупирана от студенти, които обявиха себе си за ранобудните студенти и поставиха искания пред политическия ни елит. Вътре има много хора с много различни убеждения, които обаче са абсолютно обединени от факта, че така повече не може. Не очаквахме голям интерес от студентите или голяма активност и сме доста приятно изненадани, че много колеги реагират. На всички ни е ясно, че това е безпрецедентно положение в България. Ние никога не сме имали такава дълбока, дълготрайна политическа криза и независимо как ще я наричаме и колко ще дискредитираме зараждащото се гражданско общество, то е факт и управляващите ще се съобразят с това. Пренаписването на обществения договор, то се случва. То не тръгва от тук. То се случва в последните 4 месеца. И общественият договор се крепи на легитимността. Но това не е просто хартияната легитимност. Това е реалната легитимност. Още повече, че продължават над 100 дни протестите по улиците на София. И студентите не присъстваха като активно множество. Знам, че на всички протести след демокрацията студентите са основните хора, които присъстват на протести. Окупацията е предложена от студентите. Тя е тяхна инициатива. Редица преподаватели от университета я подкрепят. В последните дни има така еволюция в това, което се случва. Тоест студентите решиха да се присъединят активно и съответно да изразят по техния начин протеста си. Знаете, имаше една акция с транспаранти, които бяха провесени в студентски град, призоваващи отново към морал, към отговорност и призоваващи самите студенти да изразят позицията си. По-късно няколко колеги се появиха в Народното събрание, отново с транспаранти, задаващи въпроса не ви ли е срам към народните представители. Тук също в университета имаше някои подобни акции. Конкретният повод беше вчера, на 23-ти, лекцията на професор Токушев, Димитър Токушев, в тази същата зала в 9 часа сутринта. Той е председател на Конституционния съд, една институция, която прие решение за връщане на Делян Пеевски в Народното събрание като депутат, представител на народа. Очевидно студентите са особено възмутени от това въпиющо несправедливо решение на Конституционния съд. Пеевски само повод и то изражение не само на кризата на сегашния парламент, с всички партии, които се представят в него, но на целия ни уродлив преход, който доведе до това състояние на неща. В лекцията, която приключих току-що, аз говорих по-скоро за слабостта и незрелостта на българското общество след 1989 година да поеме тежестта и отговорността на суверенитет. Тази незрялост, тази неготовост ни доведе бавно и постепенно, както описах, до една незавидна ситуация, при която политиката много дълбоко се отчужди от обществото. Пеевски е събирателен образ на български олигарх, мафиот. И отговора на въпроса кой предложи Пеевски е важен. Не е безсмислен, защото ще покаже на обществеността кой всъщност диктува нещата в държавата толкова години. Въпроса кой е предложил Делян Пеевски за председател на ДАНС не ми се струва вече кой знае колко актуален. Който и да го е предложил, това предложение е израз на политическия цинизъм, който цари в България. Няма да получим отговор за тези въпроси, защото отговора на тези въпроси сриват държавата като държавност и защото държавата все пак се управлява от суверена, т.е. от хората. Отговорите на тези въпроси са прекалено страшни, за да бъдат казани някога. Аз не съм видял много прояви на отговорност. И напротив, виждам точно обратното и то бих казал
абсолютен цинизъм спрямо избирателите, спрямо гражданите, спрямо българите. Кой назначи Пеевски? Просто една штриха от цялата картина, която е в момента. Тази окупация няма да доведе вероятно до оставка на правителството, но това и не е целта. Целта е критична маса от хора да започнат да си задават правилните въпроси. Какво е то морал, има ли той място в българската политика и сегашните български политици олицетворени ли са на този морал? Отговора на въпроса, който предложи Пеевски, според мен, ще донесе и някакъв вид промяна. Промяна в нагласите на хората, в тяхната представа за държава и държавност. И аз мисля, че отговора след себе си ще доведе някакъв вид промяна. Аз не помня някои от големите обществени процеси довели до движение напред, в които процеси Софийския университет да не е бил основен участник. Разбира се, университетът има традицията да защитава по някакъв начин границите на това какво е възможно да се прави в нашето общество. Той го е правил още в началото на века, когато е бил само на 20 години. Софийският университет винаги е бил коректив на всяка една власт. В него ние сме студенти, ние не сме политици, ние сме хора, които уважават мнението на всички. Това също трябва ясно да се знае. Тоест, ние подкрепяме и хора, които са на отсрещната позиция, защото са част от нас, част от тази институция, която представляваме всички заедно, Софийският университет. Но аз съм убеден, че студентите, всеки един от тях, иска да живее в една по-добра страна. Най-основната цел на окупацията е да видим всъщност ние с каква критична маса разполагаме. Има ли в българското общество и по-конкретно сред студентите хора, които имат позиция и могат да я защитават. Колкото повече това движение продължи и е активно и не продължава да натиска политическата класа и управляващите и държавата да изисква прозрачност, отговори, защо това се случва, как се случва, кой е отговорен, толкова повече това в дългосрочен план ще променя и самите политици, защото все пак тези политици са отражение на това, което се случва в обществото. Когато това, което се случва в обществото е критично, градивно и иска промяна, иска морал, рано или късно то ще се отрази в политическата класа. Аз съм обнадежден свидетел на пробуждането у една съвсем млада генерация на истинско гражданско чувство. На една окупация трябва да постави ултиматуми. Ние ще сме тук, докато не получим отговор на въпросите. Аз искам да призова нашите колеги от всички университети в страната, били те частни или държавни, всички изтъкнати или по-нови учебни заведения, да се присъединят към нас в името на едно бъдеще, което ще бъде по-чисто и една по-добра България. Ако не, ние... Кой друг?